Не стига с тази китара. За последния път ще свира и двете. За последния път наистина, защото ако имам още 50 въпроса, и свири нещо. Ще... много яка. О, много я обичам. То път ще почва. За мен ги правят така. Понякога да. За последен път за днеска свира, защото вече ми омръзна. Ми омръзна. Чао!